Имам мъж, голям чуден нас. Имам мъж, имам мъж. Чуделя. Хора, както видяхме в началото на епизода, имам дракона. Дракона и тиквата. Михаил има само звездата и има звездата, окото и дракона. И само може да е биен, когато имам той. И да спечелим това и това. Едва ли ще ги спечелим. Значи Михаил, както от онази къде ми показа играта, не знам дали има от тези, ама със сигурност няма това. И този. Този пред темп. Какво такова казва? Има всичко от това африканските. Шопка. Има всичко от африканските. Но аз ще я бия някой ден. То аз съм бил, бе. Аз имам по... Не знам още каква е тази, но тя има фризито и тези... Как беше? Пингвина, някакви други там. И в този епизод ще си показвам нещата. И снимайте от Mobizen доброто нещо да снимате и да ми покажете моята си армия в коментарите. И да ви кажете, моята армия има няколко си конга. Например, 1, 2, 3, 4, 5 и 6 и 7 и така ги броите, разбирате ли? И аз имам да видим колко. 5, 6, 7, 8... Не, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Михайла само ето тези всичките ги има като мен. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Дами и господа, имам 47 конга, които само две такива рейзове, 3, 4, чакайте да ви кажа, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 такива, като нали цели да са. 24 от всички. Колко такива? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. От 8 имам 15. И вие вижте в коментарите да ми напишете ето така и пак да направите такова така. И това ще е за епизода. Защо го снимах, не знам. Чао! Това е следващото съобщение по-скоро. Чакайте. Я правя снимче. И баме. Готово направих снимката и чао!